Здравейте, братя и сестри! Намираме се пред дом Гаврош в Варна, след като получихме сигнали от една майка, която е отнето детето на 12 години и е поставено в тази среда между проститутки. Разбрахме също, че момичетата, малолетните момичета ги пускат вечер да обикалят. Явно най-вероятно проститутка, по този начин оказва съдействие за това нещо. Ние изнесохме един клип, където се обясняват тези неща, насилието вътре в дома, по-големите възпитанички малтретират по-малките, като възпитателите не се намесват в това нещо. След като изнесохме клипа, майката на това дете ни каза, че не са забранили свижданията въобще, което е абсолютно незаконно, затова днес сме и с нашия адвокат Мартин Пев, който е от нашата организация Български юридически комитет за защита на българските правни средства. Също така имаме информация, че може би слагат на децата нещо в храната, дават им нутритивна храна, може би не се оползотворяват изцяло субсидиите, както да ти виждате в това състояние самия дом. И не на последно място да отбележа, че всички деца, циганчета и българчета и други ги пускат в събота неделя да приручили си, само не имам дете, като отмъщение за клипа, който изнесахме, който е видян на над 200 000 човека. Тя е забранила свижданията и за велик ден най-вероятно няма да й позволят да се вземе в тях си. И затова сега ще се разходим, за да ви покажем мутрите им на социалните разбойнички. И да им зададем тези въпроси, да видим дали те ще могат да ни отговорят, защото този проблем е доста наболял. Ние се занимаваме с този проблем отдавна и няма намерение да се отказваме. Затова сега отиваме в Гаврош, където ако казвате на въпрос, виждаме ти най-вероятно и в някакви неща и в границите, които не мръщат. Нека оператора да върне автобуса. Ако питаме да гледаме на правилата. Да, точно това направиха. Я да чекам да ги говорим тогава. Добре. Искаме да опитаме, защото ние системаме ни сме от... Да, ще ми отговорите ли тогава на въпроса? Не, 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 не,
Как не имаш пари? Гледах ли? Не ли така? Няма да ви върна снимата, не може да снимаш. Нека да ни кажете, верно ли, че има насилият, което вие въобще ни участвате, не позволява, не го възпрепятствате и децата ги пускат вечер да обикалят, които най-вероятно се занимават с проституция и никой не се интересува от това. Все пак е много интересен този факт и знаете, че хората се интересуват. Те трябва да се даде някакво обяснение, че хората го заслужават това нещо. Разбира се, че ние сме хората. Разбира се, че ние сме хората, точно кои са точно хората, които трябва да ви зададат въпроса. Ние сме дошли. Ние сме от обществена организация. Това е адвокат Мартин Пиев. Да, аз съм Петър Незамов от български юридически комитет. Не, не мутайте, ако обичате. Ние сме това обществена институция, може да искам. Аз съм Петър Незамов. Документ за самоличност ли искате да ви кажете? Това е адвокат Мартин Пиев. Покажи. Така няма какво да се вземем. Искам да ни кажете защо децата ги пускате вечер. Защо децата ги пускате вечер да излизат и защо само върху едно дете се упражнява репресия Виктория. И само то не Виктория Георгиева на 12 години, да, върху ние се упражнява репресия и не се допуска майка ѝ да говори с нея. Забранено е да говори по телефона, да, само един път. Постоянно търси по телефона. Майка и сме се разбрали с някога, да е търси. Кога сте се разбрали? Ние току-що говорихме с нея, казали сте, че не може да е търси. Само по един път на ден имала право да се чуи с нея. Те е на училище, тя звъни постоянно. Това ти е нотилите, една ти ли ти не може да е нотилите? Коя е служителката, която е повдигнала скандал и е казала да ни звъни до мобилния телефон и след това на стационарния телефон никой не е дигал. Това няколко пъти е идвала жената, иска да се срещне с детето си. Но явно тук се упражнява постоянно насилие върху детето и възпитателите въобще не се намесват в това нещо. Да, разбира се, имаме информация, така и от майката, така и от детето. То е достатъчно голямо, за да възприема тези неща и да ги възпроизвежда. Затова искам да ни дадете някакво обяснение, как е възможно ли е, допускали са според вас 21 век момичета, които са дадени под закрила малолетни момичета, да бъдат допускани вечер да излизат. Значи, когато те са при родителите си, при нормалните родители, преди да са под закрила, тези деца не се допускат вечер да излизат, а когато дойдат тук при вас под закрила, те излизат вечер. Ви интересувате ли с какво се занимават тези малолетни и непълнолетни момичета, когато излизат вечер? Какво разбирате под вечер? Вечер през нощта имам предвид. През нощта никой не излизат. Разбира се, имаме информация за точно конкретно. Да, разбира се. Ако не се прибрат, до дето се пускат за издирване. Виктория, ако има проблем с това, че не излиза по-късно. Искам да ми кажете, не дейте да въобще да го се опитвате да казвате това, че Виктория иска просто да отиде при майка си. Искам да ме опитам. Има ли поне единствен случай до сега, когато вие да сте пуснали някой момиче под издирване, както утвърдите, да, че ако някой момиче закъсни след 10 часа, вие го пускате под издирване. Ние до сега знаем, че има множество случаи, когато те са напускали дома след 10 часа. Но има ли такива, които са пуснати под издирване? Колко са? И кога са били? Кои са те? Може ли да ми отговорите? Да, достава информация за приюта, не мога. Първо това само на това е обществена, обществена интересна информация. Има ли такива случаи? Да или не? Просто да или не? Има случаи, децата. Не искаме лични данни. Колко са тези случаи на брой? На брой. Не ме интересува деца, ние не искаме лични данни на децата. Колко случаи такива е имало? Колко пъти? Колко пъти? До сега се е случвало вие да пускате на издирване дете, което не се е прибрало. Като приблизително, между 5 и 10, ето, ела да имаш как насилие върху дете. Ето, тук що беше ударено това дете. Ето, тук що и го боснаха и го дръпнаха вътре. Ето, това дете вътре, в момента го дръпнаха. Сега мога да излезете, това не е частна организация, това е обществена организация. Искам да влязам като журналист. Неправителствените организации са обществени. Моля ли са, не бутайте, ние не въбутаме, ние ви не въбутайте. А най-добре да дойде так му да разрешим въпроса, най-добре е да... Искам да вляза. Мога да вляза, аз съм журналист и много добре знаете, че мога да се занимавам. Защо да не може да влезе? Има право да влезе, разбира се, той се представи. Може да се влезе. Да затворя вратата. Да какво е ставен въпрос. Добре, влезте вътре в офиса с оператора. А вие ако обичате си отцата. Ние адвоката също да влезе. Адвоката на него ще Здравейте. Еми, кой?
така си излязала, че някои деца да не може да снимат. Деца не може да снимат. Това е, не искат да ни дадат абсолютно никаква информация. Нито документи представят, нито нещо. Представили сме абсолютно всичко. Какво представят? Документ ви представи адвоката, аз ви представих. Къде го представи? На кой ще го купвате да го представим? Представи го още. Имаме схватка, наричам, имаме кратко, може да ви запишем. Разбира се, че може да ви запишем. Нямате ли си писарки, искам да ни обърнете внимание сега на въпроса, че са по-важни? Колко от тези деца? Новите. Това не е толкова интересно, да е? Искаме да го питам, извиняйте, верно ли, че карате децата да чистят вместо вас? Вярно ли това нещо? Какво работите? Каква позиция вземате тук? Не, вие не питате. Каква позиция вземате вие? Каква позиция поемате в тази дълга? Това си изгледаш. Не върти ли се нещо конкретно, като какъв работите тук? Вярно ли, че пускате децата вечер? Да, като каква работите тук ми отговорете на въпроса. Вярно ли, че пускате децата вечер да проституират непълнолетните и малолетни момичета? Вярно ли е това нещо? Ето, колеги, виждате брутално поведение на брутални хора. След нашето посещение виждате сблъсък с институции и хора. Ето, това са мутриче на социалните разбойници. Продължим да задаваме нашите въпроси, които са доста актуални. Госпожо, вие каква работа, като каква работа? Ето, виждате, че търпат вратата. Не, не дей да работи. Ще ми разкричи просто, просто ще ми разкричи. Извикайте, супер, ще изчакаме. Ето, това сега чакаме да дойде полицията, така да разрешим въпроса с социалните работнички. Полиция, какво не ни допуска да влезем? Не, искаме да дойде, так му ще разрешим въпроса. И нека да се даде гласност на това, което се случва в такива домове, един път за винаги, защото виждате, че ако те бяха, нали, коректни, винни, те нямаше просто да се заключват в момента и да се отказват всякакъв коментар. Както виждате, има доста информация в момента, че въпросните социални разбойнички допускат децата да излизат след 12 часа вечерта, като се знае, че тези момичета се занимават с проституция. Съдействие на проституция от дом, в който децата са под закрила, е абсолютно недопустимо. Недопустимо, особено в държава в Европейския съюз, която е в 21 век. И поведението на въпросните социални работнички е един вид своеобразно признание за техните престъпни и неморални действия. Сега, след като бяхме изгонени брутално, бяхме блъскани, данните няма проблем, нека да ги записват, ние не се крием от абсолютно нищо. Казаха, че са извикали полиция, ще се опитаме да изчакаме така наречената полиция, заключени са, заключиха са. Ето, може да снимате през прозореца, да видите как седят и чакат въпросните служителки, заключени вътре, но те не искат документи. Продължаваме да чакаме и чакаме полиция. Продължаваме да чакаме, защото видяхте, че отговорите на социалните разбойнички не са състоятелни. Искаме да разберем, сега нека полицията да дойде, тя тъкмо ще може да ни каже колко пъти точно в този дом, след като деца, които не са връщали след 10 часа, са били обявени за издирване, защото така твърдят социалните разбойнички, че те обявяват всяка вечер, всяко момиче за издирване, когато те закъсне, което абсолютно не е вярно, защото децата са всяка вечер, много голяма част от тях се занимават с проституция, а въпросните социални работнички, които се издържат от нашите данъци, от нашите осигуровки, те нехаят и мълчаливо не съдействат за това абсолютно неморално действие. И според мен това е дом, където трябва да се възпитават децата и наистина да бъдат под закрила.
а дете, което е под закрила, да бъде допускано вечер, когато самото дете, което, ако беше при родители, с самите родители нямаше да го допускат. Или може би това е едно от основанията, въз основа на които децата не са били взети или върнали преизпратени тук, защото ги допускат вечер да излизат. Ето, виждате, че когато дойдем тук, пред нас видяхте едно дете, когато се опита да излезе от стаята, беше хванато брутално за врата и беше дръпнато в стаята с голяма сила. Аз това нещо го видях, жалко, че го пропуснахме. Като добре, нека адвоката, господин адвокат... Пристигна охрана. Не, набързо идвам, видаме, идва и стоп, който най-вероятно от тук, и викане за Варди. Нека оператора да снима хубаво полицията. Оператора да снима със специалното съдействие на полицията. Дошли сме по сигнал, че децата се допускат след 10 часа да обикалят и най-вероятно се занимават с проституция. От социалните работници, които Ивани е нападнали, заключиха се, изкараха на Ивани неприсърници. Ние просто искаме да ни отговорят. Те казаха, че всеки случай, когато след 10 часа някои дете не се върне, те отпускат неиздирани, тъкно ви сега сте от полицията, може да ни отговорите колко пъти те са пускали някои неиздирани. Дали ние ще можем да ви отговорим точно на поставените въпроси? Не, просто колко, ако можете. Ще опитаме да направим нещо, за да намерите отговор. Аз ви моля за съдействие, тези хора нахлухаха. Да, слушаме ви и вас сега. Въпреки физическите ни бяхме покалени възможности на жени да се справим с тях, тя влязоха вътре, нахлуха. Има го всичко снимано, така че не е възможно. Обяснявай ми, че това е абсолютно забранено. Самото снимане е проблем, трябва да бъде честно. На всяко питейство място е разрешено да се снима така. Моля ви се, не дейте да се случва. Вашата снимка, това е на бюрото ми. Ето това е поведението. Виждате поведението на социалните работнички. Снимаш ли всичко? Да. Значи това е поведението на социалните работнички. Аз се намирам молитвите. Ще ме слуша ли мене все пак? Сега. Остави го до полицая, да кай, но вие престанете. Да, съгласен съм, спокойно. Искам една лична карта от вас, Една лична разбира карта се. От вас. Мисля, че всички, които на тук е лесно. Ето е моята лична карта. Добре, се не отговорите ли конкретно? Така, може ли само да приключим за съгласен съм? Стига, той полицай няма нищо общо с цялата работа. И тогава ето ги въпросните социални работи. Дайте ми една лична карта. Лична карта. Документи сте за адвокат. Си. Лична карта. Ще изчакам. По принцип не бързаме. Мочувай доклада да се взема. Да. Той няма да се върне, как така? Абе, спокойно бе, госпожо, полицаите си вършат работата ми ви ваща. Ето ги социалните работнички, които извикаха полицията, вместо да дадат едни обикновени отговори, които са интересни за обществото, как е възможно в дом, където децата са под закрила, да бъде поощряна проституцията и с мълчаливото съгласие на социалните работнички, които се издържат от нас. Говоря за това, за репортажа, не за вас. Можем да го спрем, за да говорим спокойно? Да, говорим. Снимай, ама не дей да фащаш полицай. Да, не желаем да бъдем. Тези неща се случват с някакво разрешение. Съгласен съм. Не съм сигурен, че имате право. Разберете ме право. Значи, съгласен съм. Вижте се, аз гледна точка няма да взема, затова ви казвам. Ако сте на пули, нямате право да напълвате. Предполагам, че има някакъв документ, някой трябва да ви разреши и така нататък.
не мога да ви реша проблема на място за 2 минути. Нали, нека да го направим така, както трябва да се направи. Всичко да е официално, документално и както гледам... Рибо, че не? Ние сме по сигнал на една майка, която те е и след неща, които тя е споделила с майка, ние да не бъдат стоим точно на този сигнал. Не, това не е само за това, че не иска да е това, той ме отрепетираме постоянно. То са преминувало да спи на едно легло с по-голямо момиче, което абсолютно е вярно, но дете няма защо да лъжи. Абсолютно лъжен. Добре, сега този спор, колкото и да продължава, така гледам, няма да има... Да, нека да направим така, че да се продължи официално по законно установения начин. Нали? Сега, ще ви напиша по един протокол за предупреждение. Ще ви на двете страни, ще напиша по един протокол за предупреждение, да не влизате в конфликти и всички. Законно установен начин да се решават където трябва. Вие сте най-запознат с това. Ще докладвам и ще ви кажа как ще свърши ситуацията. Сега искам да се успокоите. Не, това са социалните работнички. Има начин за решаване на проблема. Чакайте. Ето. Ето да... Все пак... Не искате ли да ни дадете отговор на въпросите за децата, които напускат дома след 10 часа вечерта? Това са пълни глупости. Е как да са глупости, след като има доказателства за тези неща? Излизат ли непълнолетни? Значи толкова сте се грижили. Не излизат. Поведението ви е грозно. Не излизат. Нека да го гледат поведението. Директорка, която изпада в тотална агресия. Която не знае какво говори в момента. Да. Мисля, че е по-добре и много по-нормално е, че не искаме да ви действаме върху здравето, защото виждаме, че и вие не сте с добре здравето. Но все пак това са важни въпроси, които следва да се отговори. Ние не искаме да тормозим на такова. Ние просто едно единствено искаме. Децата наистина да имат истинска закрила. Защото ако няма такава закрила... Няма ли се намесите по някакъв начин? Гавра ли е първо? Той идва с нас. Гавра ли? Защо е Гавра? Защо е Гавра? Защо е Гавра? Господин адвокат. Ние сме точно тук, за да ни кажете дали сега гледате. Вразумете ги малко. Аз никой не съм, никой не. Той е без пари тук. Господин адвокат, вие не сте никой. Той, как не е никой? Той е безплатен адвокат. Той идва... Какво е това държание? Той е държание, просто от тук нищо. Аз съм отговорих. А госпожо, ние тук сме безплатно всичките. Никой не е дал на нас пари, нито адвоката не го е наимал. Ние сме обществена организация, искаме отговори на въпроси. Нищо повече. Информация се предоставя само на авторизирани лица. Ама ние сме обществена организация. Вие не може да извършвате обществена дейност и да се криете. Това е обществено значим въпрос. Информация се дава само единствено... А ние не искаме конкретно за точно определено дете информация. Искаме информация за дома, какво се случва. Не искаме дали ще данни на деца. Това го има публикувано. Вие публикувате вашите неща. Надяваме се да е така, както казват, обаче има още и други данни и затова ние сме тук. Да ги проверим. Ние с нея, че да... по някакъв начин да ви нарушаваме спокойствието или нещо от това. Искаме да знаем какво се случва. Защо да не е подходящо? Мисля, че обществото има право да знае. Да знае. Това е обществото всеки ден е в дома. Еми ние то идохме да ви зададим въпроса. Не сме да дошли да... Друг начин. Е, какъв е другия начин? Те като отряд. Е, стига сега. Така е. Вижте само отряда ни. Какъв е? Това е адвоката. Това е... Ето ги. Това са отряда. Сигурно се забързо реагираме, не знам как. Какво не сте ли отправихме към вас? Какво насилие правихме към вас? Как по-точно има се насилие? Вие ли управлявате насилие? Ами така казахте, че имам насилие. Влязали сме грубо. Как по-точно влязахме? Вътре в тема. Как? Има пропускателен режим.
на който не допускате никой да влиза и да излиза. Влиза се само с документи и записване. Както ви предоставях. Единствено, вие има след като бяхте вътре, нали? Мисля, че е важно. Не, не, вие искам да ми отговорите на защо децата се пускат след 10 часа. Никой не се пуска. Добре, защо не ги санкционирате, както е необходимо? Ако дете не се прибере до 10, тогава се пуска за издирване. Аз искам това. Няма дете, което да се пусне в 10 и излез. Не съм казал, че някой ви си го фанали и си му кали излезе. Той си е излязъл, но вие не сте реагирали по начина, по който го казвате. За това става въпрос. Отношение на това, което ни харесва на Виктория, е да излиза. И тя е на по-малка възраст. Не, Виктория, за Виктория въпросът е съвсем друг. Че на всички други деца е разрешено да се чува с майка си, на всички деца други е разрешено да излизат за Велик ден, на всички други деца е разрешено да излизат събота и неделя, само на нея не може. Е как? Надяваме се за Велик ден, защото е отказано на майка и днеска бяхме... И днеска имахме интервю и с майка. Добре, тя е входирала доколкото... Тя няма да лъже, не знам. Малкото дете ли да лъже? Кое да лъжи? Малкото дете на 12 години, то ли лъжи? Защо? Не говорим за майката. Той е душ. Да, не говорим за майката и за детето. Аз това, което знам, че тя е подала молба в отдел за закрила на детето и тя е уважена. Всички ние на екипно сме го решили, тя ще се отиде за Великден. Но защо ние сте го уведомили това нещо, че е уважена? Защо сте... Не, не е наша работа, това се преценява. Не, наистина, това е от закрила на детето, но това е въпрос, който наистина не трябва да занимава. Ние не интересува какво се случва в дома. Затова не интересува. Ние не интересува закрила на детето, там вече е допълнителен въпрос. Защо се е установили тук, защо не пускат така? Нас не интересува защо се упражнява насилие, защо той е принуден да спи с 16 годишните си приятелки на едно легло, само за да бъде защитен, защото явно друг начин няма. И защо непълнолетни и малолетни момичета се допускат след 10 часа и не бъдат санкционирани всеки път? Заговорен за всеки път трябва да бъдат санкционирани, защото тук са под закрила. Аз според мен едно дете, което е под закрила, наистина трябва да е под закрила. И ако наистина се опита да направи такова нещо, трябва наистина да бъде санкциониран и то всеки път, нито един единствен път не трябва да бъде пропускан това нещо. Каква санкция предлагате? Ами санкцията да се пуска на издирване. Аз съм сигурен, че не е всеки път така. Сега искам да ме слушате и двете страни. Да. Сега това не е начина, ясно. Разбира се. Сега, вие ако имате претенции към някой човек вътре, нека да го направим във второ районно, официално с жалба, да се потърсят законовите неща. Разбира се, да. Майката ще се види. Точно. Сега към вас, ще ви даме на двете страни по едно сведение. Да запишете, ако желаете, какво се е случило. Вие ще запишете вашата гледна точка, вие вашата гледна точка. Тези сведения ще отидат във второ район. Вие ако решите да се тъжите за нахлуване или нещо, което предполагате, че е противозаконно, записвате си го в сведението и след това във второ район на официална жалба. През това време ще ви се ставя по един протокол за предупреждение на двете страни да не влизате в конфликт. Това е, което мога да ви кажа. И пак ви казвам, не влизайте, адвокатът е тук. Наистина, ние не влизаме в конфликти, не се карайте, не влизайте вътре. Нека нещата вървят по установения ред. Съгласен, господин полицай, видяхте, че ние не проявихме абсолютно никаква агресия. Тя тръгнаха да дърпат микрофони и така нататък. Ние вътре също не сме проявявали агресия. Ние просто искахме отговори на въпроси, които са много важни. Представете си, нека да бъдат зададени по точния начин, по правилния и по законния. Но аз искахме да стигне до хората. Затова го направим. Разбирам ви. Обществото има право. Няма, добре, ние вършете се работа напълно важно. Thank you.
мисля. Да напишем протокола и ще го пишем. И това от дома Гаврош. Това е от Дугана Гаврош, където ние имахме информация, че момичетата биват пускани след 10 часа. Мятам, че това нещо, което направихме, е важно. И най-малкото, ако не се стигне до някакви промени, те въпросните служители ще имат една обичка на ухото. Да не се допуска това нещо, за да не се повтарят такива случаи. За разбира се, че всеки иска да си извърши работа в нормална, спокойна трудова среда, но ако се има такива пропуски, които са меко казано пропуски, може да стигне до там да ствърди, че има извършено дори престъпление от някои от служителите, тогава е необходим обществен контрол и затова ние днеска бяхме тук. Ще ви държим изцяло във връзка с този случай. Надяваме се да няма продължение. Обещава социалната работничка, че няма да има нито един пропусна случай, в който напуснало дете след 10 часа да не бъде пускано под издиране, което е абсолютно необходимо с оглед морала и разрастването на проституцията сред младите и това, което ни гледаме всеки ден последните 27, а ако ние 72 години. С това, братя, мисля, че това беше достатъчно. Адвокат Пев, кажете нещо.